Карай, че камерата се записва. Карай, бе. Давай. Марица Сода. Оти спряли, бе? Чуваш това смешта да си. Стига, че чува. Това инструмента. Нещо не идва. За донца биричка дошиша, ще пиете. Ние ще се пихнем, сега се малко шкодим на грибите. Свири нещо, поздрав за един наш приятел от Лос-Анджелес. Да, за Шибека. От Родопа планина. Нещо да го поздравим. Дали ви като учило? Боре каза, че с нощи ще дойдеш. Боре ти харесва. Боре ти харесва. Сега ще има хубава начин с малко не дадам. Аз питам. Ще върве. Аз ви има някаква специфика. Не трябва с това. Ние след малко ще ходим надолу. Ти с кола с колата ли? С колата съм с леката, ме иду от Пазарджик, не ти викам. Познах ли си минал? Да, бе, тук иду от дърсите. До батак не мога дойш от къщата. Ще паниш един тир и един час. Понек трябва караш. И директно на Пазарджик. Един диск такова е един последно да изсвириш нещо, което да е
поздрав за всички български овци по случай откриването на новия ловен сезон. Да ги поздравим ние тук от Батак. Но аз чаги съм малко. Да се чуя, аз още не е верно. Не е верно, но камерата върви и записва. Снощи, както си свира, да, ще има. Оня ми извади една гайда и добре, че беше е тоя негия пискун. Абе, моята гайда свира и след 2 часа. Това стана и пискуна ми спря. Не ще я свири, както и да го пръщам, не ще. И он ни даде негия пискун, тъй не съм го и настройвал много. Вика му, дай миг за утре, да мога да работя. Шибек, видя ли с когото поздравихме, Шибек? Хайде сега те разпитам.